Най-ранният ми детски спомен е, когато подскачах на леглото, паднах. Майка ми и баба ми бяха в същата стая. Имаше писъци, крясъци, наложи да ме шият. И така имам един белег на челото още от най-малка. Когато бях на 7 години, родителите ми дойдоха да работят в курорта Свети Константин и Елена, в който и аз сега много често съм с моите пациенти. Явно тук ме е хвърлен пъпа, така да се каже. Мисля, че това да съм лекарка е благодарение на дългият ми престой и контакт с повечето пациенти, които тогава се лекуваха. Тези хора с такова желание за живот бяха, с такова желание да оздравеят, че все още сякаш виждам очите им молещи надежда и помощ. Майка ми беше най-добрият човек на света, който познавам. Вече съм на 70 години и се случва да срещна хора, с които майка ми заедно е работила. Когато се усмихна, казват: Людмила, сега те познах, защото усмивката ти е същата като на майка ти. Най-тъжно. Когато почина майка ми, загубих един, освен майка си, един чудесен, изключително добър човек и приятел, който винаги е бил до мен през всички години на съзнателния ми живот. И свободното си време, колкото и да е малко, обичам да ходя по планините. От студентка първи курс още участвам в първия поход на Академик Варна от Носеме до връх Ком. След това бях състезател по ориентиране, ходихме петък, събота, неделя в планината, бягахме, течехме цял ден. Вярвам, че съществува нещо много по-висше от нас. Дали това е Господ, дали е Аллах, дали е Кришна. Но във всички случаи нещата не са само на физическо ниво, те са и дълбоко духовни. В основата на всичко, което казваме, че е божествено, е любовта. Моята лична философия е, че и към хората, и към животните, и към растенията, и към всичко, даже към неживата природа, трябва да се отнасяме с любов и с доброта. Това е, убедена съм. Категорично смятам, че това е така. Аз познавам добре доктор Емилова и я познавам от тази тъмната страна на славата, от страната на труда, на непрестанните битки с хорското мнение. Бях много млада, когато посетих за първи път доктор Емилова. Едно от нещата, които запомних всъщност беше това, че човек е това, с което се храни, че храната може да бъде лекарство, но може да бъде и отрова. Аз много се радвам, че успях да се срещна с нея. Тя носи много позитивизъм, доверие. Просто и завиждам за всичко това, което тя прави.
Израснала съм в голяма бедност. Ние бяхме 3 деца и майка ми и баща ми бяха на такава работа държавна с минимални заплати. Нямахме никакви земи, къщи и така нататък. Под наем сме живели. И даже си мислех, че непременно трябва да се омъжа за човек, който е беден поне колкото мен. Никога парите не са били на първо място в моята работа, независимо дали когато съм била учителка на село или след това съм станала лекарка и съм работила в село. И след това, когато бях асистент в клиника по кардиология и пулмология към Медицинска академия Варна. И сега, когато работя тази работа. Те сега са необходими, за да могат да поддържаме едно добро ниво на обслужване в центъра, за да можем да купуваме най-нови съвременни апарати. После да имам достатъчно пари, за да плащам добри заплати на специалистите, които работят при мен. След гимназия се наложи да работя като учител в Слънчево. На 20 км от Варна е това село. Мъжът ми, който работеше през това време във Варна, беше в някаква отпуска. Беше голям красавец. Беше много добър, много кротък. За разлика от баща ми, който беше нервен и такъв кавгаджия, каквото и да трябваше да решим, да приказваме в семейството, всичко завършваше накрая от негова страна с някаква кавга. Когато бяхме малки, баща ми, като един перфекционист, каквато съм и аз, за съжаление, след това станах, той искаше много хубаво да се учим в училище, само отлични бележки да му носим и съответно, ако някой нещо не беше доучил, ни попляскваше, нали? Явно това беше един от неговите методи за възпитание тогава. Ала Макаренко. Той беше изключително интелигентен, много обичаше да чете. От баща ми съм наследила тази любов към книгите, към четенето на книги, любопитството ми към нещата в живота. От малка ме караше да уча едни дълги стихотворения и когато ни идваха гости, непременно аз рецитирах дълго време да види колко умна дъщеря има. Всички да видят. Той беше много гостолюбив човек. Откъде ли не, от пътя, дето се казва, докарваше хора, непознати доскоро. И нашата къща имахме 2 малки стаички, бяхме 5 души семейството, нали. И винаги имаше гости. Постоянно спяхме по земята, на терасата лятно време, но гостите бяха част от живота ни. По него време младежите се събираха. И на забавите тя се появи тогава на 19 години момиче с дълга тъмно-руса коса, с големи букли. Беше фантастично. И всички погледи бяха вперени в нея. Нещо се правили майтап изглежда и мъже ми казал, че се запознае с нея. Те казали, 1 бакър вино имаш от нас, ако го направиш. Видяхме се с другите младежи от селото, решихме, че ще правим пиеса. Тя изпълняваше ролята на режисьор тогава и ме взема за артист. С един камион пътувахме от село на село и при първото пътуване Митко в тъмното ме хвана за ръката. Това няма да го забравя цял живот. Явно тогава такава тръпка усетих, че реших, че може би това е мъжът за мен. Когато се омъжих за Митко, аз много го ревнувах. Той беше страхотен красавец. Всички, които познати, роднините ми, всички казваха, че Митко е като киноартист. Заради това, може би, доста жени се навъртаха млади момичета около него. Но с течение на времето това премина. Видях, че той е сериозен, че е моногамен, така ли се казва? Макар че на млади години имаше приятели в кавички, които често не подклаждаха единия после другия. Не знам дали са имали тайната мисъл да ни разделят, но имаше недоразумение, което
Първите 20-30 години се изчистиха и сега продължаваме без да имаме проблеми. Когато сключиш брак с човек до теб, дали не означава, че каквото и да прави този човек след това, както и да се изостави като в физически план, в интелектуален план, в духовен план, ти трябва да си длъжен да го харесваш и точно него и само него да обичаш. Но ако ние искаме да сме семейство, да продължаваме да сме семейство, трябва да правим така, че да се поддържаме в една добра форма. Физическа, емоционална, ментална, духовна и така нататък. Моя мъж ми направи страхотна изненада за 44 години от сватбата преди няколко дни. Когато се прибрах тук, той беше организирал да са все тези теменушки, които са любимите ми. Защото пролета това цялото става прекрасно с теменушките, с хиляди цветове и е голяма красота. Това беше най-хубавия подарък, който съм получавала за годишна от сватбата. Пече, какво правиш, моето момче? Поддърча. Ти си най-доброто куче на света. Най-добрия пазач си, моето момче, да. Прекрасно. Добре. Когато започнах да гладувам по системата на Лидия Ковачева, така се чувствах все по-добре, изглеждах по-добре, отслабнах доста килограми, станах по-стройна, по-секси, може би. И тогава дойде момента, когато почна пък той да ме ревнува. Как ме търпи Митко и за какво съм му такава, каквато съм, ами не знам. Явно съм се срещнала своята си половинка в живота. Може би сме заедно през тези 50 и няколко години заради мисленето в една посока и на двамата. Ние от 20 и повече години нямаме дом, в който да сме всеки ден, в който да спим. Ние живееме в стаи или апартамент в хотела, в който са пациентите ни. Страдат най-близките ми хора, особено съпруга ми. Така за него може би е най-малкото внимание. Казва, че сърце не му дава да ме остави. Пък дали е така, не знам. Но той ми е най-доброто другарче в живота. Между нас няма тайни, няма което да ни кара да се съмняваме в единия, в другия. Вече започвайки работа като лекар в една селска здравна служба в Шуменския край с 4 села, родилен дом и един голям контингент от хора, имащи нужда от моята помощ. Аз правих всичко възможно, не само да изпиша някакви хапчета, но да направя най-доброто за всеки един, който имаше нужда от моята помощ. След като 3 години бях на село, върнах се във Варна, където вече трябваше да родя второто си дете. Явих се на един конкурс за асистент в клиника по кардиология и така започна моята работа като асистент в Медицинска академия Варна. Там отново
се сблъсках с проблема, че въпреки всички много лекарства, които изписвахме на пациентите, въпреки огромното желание на целия екип от лекари да им помогнем, ставаше така, че ако случайно спасим човека, изпаднал в клинична смърт поради тежък инфаркт, след няколко месеца до 1 година този човек отново се връщаше. С годините ставах все по-притеснена от това, че всъщност ние малко можем да помогнем на хората, лекувайки ги по всички правила на официалната, така наречена от мен лекарствена операционна медицина. Успеха на центъра се дължи първо на харизматичната личност на доктор Емилова и уникалната програма на Лидия Ковачева, която прилагаме в центъра. Кръвните изследвания, които правим в началото и в края на престоя в клиниката, се работят с съвременна апаратура. В китайска традиция има един термин Ян Чен Дао, който означава пътят на грижа за живота. Зад успеха на центъра стои визионерския поглед на доктор Емилова, който съчетава в една система всички традиционни български практики, които могат един човек, когато иска да се погрижи за живота си, да го направи в културата, в която е роден. Всъщност има такова правило, че велико е да си лекар, но още по-велико е да си лечител. Не всеки има в себе си тази природна дарба. За щастие доктор Емилова съчетава и двете неща по един уникален начин и точно заради това се радва на такава огромна любов и интерес от страна на толкова много хора. Хората в нашия център идват, защото при нас е забавно, приятно. Това не е дебилариум, както някои хора си мислят, а това е център за здраве. Контакта с самата доктор Емилова и с нейната личност мотивира всички хора, за да направят максималното за себе си. Заради нейната харизматичност, заради нейното общуване с пациентите, които са не само болни, които ще се лекуват, а и в последствие стават приятели. Тук неведнъж е ставало въпрос, че е едно училище за здраве. Във времето се показа, че доктор Емилова успя да се гради нещо красиво и здраво, което устоява в всички тези трудни времена, през които преминаваме. Хората при нас идват, защото получават едно индивидуално отношение, високо квалифицирана медицинска помощ. И не на последно място е самата доктор Емилова, която е един разкошен човек с висок дух, невероятен професионализъм и подход към работата си, към всеки един пациент и към нас, екипа. Хората идват в нашия център, защото им носим надежда и им връщаме вярата в това, че живота им може да бъде по-добър. Славата за мен е начин да помагаме на повече хора. Единствено и нищо повече. Славата мога да определя като отговорност и непрекъснато напрежение, непрекъснат стрес. Кои хора имат слава в България? Като че ли най-оплютите, най-конфликтните, най-неудобните? Славата е нож с две остриета и всеки, който е вкусил от нея, много добре го знае. Всъщност, славата е върха, а върха е самота. Когато по някакъв начин си на върха, всички знаем, че там е много ветровито и е много самотно. И малко ли много, когато излезеш на сцената, има пред тебе 500 души. Всички са вперили поглед в теб и очакват да дадеш всичко от себе си в този момент. Накрая се прибираш вкъщи и си казваш, имаше толкова много хора, които ме обичат, бях с тях и сега изведнъж съм сам.
Много е странно. Може човек да го обича цяла една държава и в един момент той да бъде самотен. Това много малко хора го разбират. От тези, които има нужда да ръкопляскат на някого. Не мога да кажа, че има моменти, в които се чувствам самотна, тъй като винаги около мен има много хора. Даже и да остана сама, винаги имам 100 неща, които трябва да прочета, да напиша, да кажа, да съобщя. Звъни ми непрекъснато телефона. Нещото, което я го казвам много често и тук пак ще го кажа, просто вечер да се изключва телефона, като ляга да спи. Славата има две страни. Едната е външната страна, показната. Аз бих казала и безмислената. Ръкоплясканията, аплодисментите. Аз винаги съм виждала нещо кухо и безмислено в това венцехвалене. На мене ми е по-интересен другия план на славата. Повечето от хората, с които съм се срещала в моя живот и които са имали слава, не преходна, голяма слава, големи хора, са били много самотни. Славата е труд и то жесток труд. Аз не бих я ползвала за нищо, освен ако не искам да кажа нещо и да внуша на хората, което смятам, че е от полза за голяма част от хората. Много хубави неща съм чувала за себе си. Не мисля, че аз лично ги заслужавам и че те са насочени лично към мен. Хубавите неща са за Лидия Ковачева и за Пол Брек и за цялата плеяда учени, лекари, които работят с системата на лечебно гладуване. Когато човек се е докоснал в живота си до славата, винаги трябва да платиш много висока цена за това. Са ме изкарвали каква ли не, пък всъщност аз съм едно обикновено момиче. Пътя ми е такъв начертан, че аз трябва да се боря и да се опитам да достигна до хората, за да им дам това, което имам, защото на мен това ми е мисията в живота. И в един момент, пробивайки си път, ти си един обикновен човек, който си търси щастието. Ами много лоши неща прочетах за себе си, тъй като всички мои познати, всички хора, с които живот ме свързва, с които работя и се срещам, знаят какъв човек съм и знаят, че това са лъжи. Какви ли не лоши неща съм чувала за себе си, но това го правят хора, които не са пропуснали едно ядене в живота си. Тези нападки си ги обяснявам с това, че една част от хората нямат волята да направят това, което техните приятели, роднини, познати правят. И какво да направят, като не могат да го направят, и казват, това е лъжа, измама, вие сте омагьосала ви е докторката. Даже по едно време се появиха в медиите едни писания, че слагам наркотици в чая. Нима Лидия Ковачева не е светила с звездата си в пътя на много българи, пък и чужденци, на много хора от Вселената, как да стигнат към висините на изцелението. Нима Лидия Ковачева не е имала злосторници, противници, нима тя не е имала тъжни моменти, нима доктор Емилова не е имала самотни вечери, в които да плаче, нима тя не е била обиждана точно от тези, на които е помагала. Моите аплодисменти са за хора, които години наред спазват един природосъобразен начин на живот. Редовно прилагат системата на лечебно гладуване, използват физическото натоварване като втори изключително важен лечебен фактор. Дъщеря ми Кремена, тя е готова да помогне на всички, които се нуждаят от помощ. В това отношение прилича на баба си Катя, надявам се и на мен. Кремена
Тя точно завършваше гимназия, когато преглеждахме хората дневната в хола. Налагаше и се сутрин да прибягва, така дълго оглеждах се по коридора, дали не се задава някой доктор с някой пациент от някъде. С татко си имат много специална връзка, което мен много ме радва. Чувствам майка ми като приятел, защото аз съответно споделям това, което не ми харесва в нея и тя го прави също с мен. Синът ми Живко е много праволинеен. Той, например, никога не казва нещо, което не мисли. Много се грижи за двете ми внучки, много добър татко. Тя не престава да споделя своето виждане за това как потече моя живот. Винаги намира нещо, за което да критикува майка си и татко си. Винаги, когато нещо ми направи впечатление, споделям с майка ми, че може да стане по-добре. Той казва, че е открил негова си система на лечебно гладуване, на природосъобразен начин на живот и хранене. Сина, той сам се убеди. Първата книга "Лечебния глад", когато я прочетах и на Пол Брек. Имаше една тънко книжле такова и всъщност почнах върху себе си да прилагам този начин на живот и на хранене. Той видя промяната в мен и мисля, че заедно с прочетеното и това, което сподели с Лидия Ковачева, му помогнаха да обърне коренно начина си на живот към по-природосъобразен. Даже мога да кажа е по-стриктен от мен. 4 пъти в годината при смяна на сезоните се прави 7 до 10 дни на плодове, чай и мед. Осъзнах моята голяма любов към майка ми в момента, в който имах деца, защото разбрах взаимната свързаност между деца и родители. Най-самотна съм, когато внучките Люси и Веси не са до мен близко. Когато бяха гаджета, Ружа гладуваше с сина ми един ден в седмицата, а после, преди да се родят децата, и двамата изкараха по 20 дни на плодове, чай и мед. Предполагам, че това много помогна децата и двечките да растат в една чиста утроба. Те са с много увеличени защитни сили, шанса да боледуват е доста по-малък. Много съм щастлива, че моите две внучки от мънички започнаха да се хранят природосъобразно, а когато бяха на 4 години и половина, направиха първата 3-дневка на плодове и чай. А когато станаха почти на 6 години, без 1 месец, направиха и 5 дни на плодове и чай и мед. Те са ми едни от най-примерните пациентчета. Преди годината бяха на 3 години. Сказването на едната беше: "Тати, аз голяма йога. Тати, аз Буда." И правеше от асаните някои упражнения, които питаме го: "Живко, ти каза ли, разказа ли?" Каза: "Нищо не съм ми казал." Тя сама сутринта в леглото се събужда и го прави. Може би идват от предния живот. Всеки един от нас с годините натрупва опит житейски. Ти се иска това, което вече знаеш, директно да го предадеш и на внуците си, но разбрах, че ако това не бъде пречупено през знанието и желанието на родителите на децата, няма как да се случи. Аз вземам пример от сина ми и снаха ми, как може с такова търпение да се отнасят и да се грижат за тях и да им обясняват всичко, докато аз се спомням, че
Доста често ги пердашах моите малки сладурчета. 10 морки кончета, 10 виха гончета, пашли водорасли, пашли да порасли, там големи станали, път далече хванали. Стигнали където, свършвало морето, дълъг път да стана, хайде в океана. Зайо, гледай тук, аз ти нося зенчук, хубко и заля да едеш, че го нямам да пъстеш. А защо обичате баба Люли? Защото сме виждали, когато сме били народени, когато нямахме години още. В моя живот многократно съм била в много критични ситуации, тежки. Нападали са ме какви ли не болести, живота ми е бил на косъм. Имала съм проблеми с децата и тогава човек вижда кои са истинските му приятели. Тогава разбираш кой е до теб, кой ти помага. И сега, когато нещо е така много критично с някой пациент и когато кризата при пациента премине, казвам на мъжа ми, трябва да отидем еди къде си при наши приятели, така да разпусна, да си поговоря с тях, да се обгърна с тяхната позитивна енергия, за да мога да преодолея тази критична ситуация, да се върна отново в кожата си, да се върне енергията. Понякога работата ми е свързана и с доста смешки. Още първата година, като започнах работа, 93-та година, обяснявах на пациентите, че когато са на диня само, могат да ядат диня през целия ден, няма нужда от билков чай с мед, защото там в динята е и меда, и плода, и водата. Бях написала на едни листчета, малки, че 2,5-3 кг диня с корите се разделя на няколко равни части и така се изяжда през деня. И беше дошла една майка с малко момиченце и майката вика, всичко е добре, но не можа да изяде всичките кори. Викам, какви кори да изяде? Ами да пъпиша, вика. Викам, защо ще яде корите? Ами нали така пише 2,5-3 кг пъпиш с корите. Майката, понеже правеше програмата с детето, тя беше изяла и корите, но детенцето не беше успяло да изяде всичките кори.
Мисля, че много проблеми ми създаваха някои колеги, които бяха на ръководни постове, докато работех. Но съм им простила, защото те са били на такова ниво на развитието си, че са на всичко, което са ми причинили, мъката и болката и лошотията, просто не са осъзнавали какво правят и защо го правят. Смятам, че са имали проблеми, които са ги накарали така да се държат. Аз какво не успях? Примерно да науча един-два чужди езика перфектно. И другото, за което съжалявам, че не можах да играя в някакъв танцов състав. Калинка, калинка, калинка моя, садо ягода в малинка, малинка моя. Вярвам в доброто. И затова сега всяка сутрин, когато правим гимнастика с пациентите, аз отделям 1-2 минутки, за да можем всички заедно да кажем обърнати с лице към слънцето, да съберем много жизнена енергия прана, да я вкараме в сърдечната чакра и да кажем заедно любов, любов, любов и благодарност. Труден въпрос е къде е смисълът на моя живот лично. Ми трябвало да се родя на този свят, за да дам шанс на много хора да намерят своя път към здравето. Какво се крие отвъд аплодисментите и хулите? Отвъд този минус и плюс на славата. Крие се самота и много труд. Крие се по-скоро тъга.